Това е верно. Ние сме свидетели на 5-6 души. Господ ги изцери. Отидоха на химиотерапия и легина. Петата бърдот, нали, лекарите, това е начинът по който лекуват. Да забавят разбитието. На колко го забавят? Ами добре, да се изправиме, да почнем с молитва. Слава да бъде на името Ти, Господи, събрани сме в Твоето свято име, Исусе Христе, Сине Божий, и Те молиме да чуеш нашите немощни молитви и да ги изпълниш в сила. Смили се за този човек Явор и дай мир и радост в душата му, освободи го от тая алергия, която го измъчва. За нас е ясно, че това е нечестив дух, не знаем откъде е дошъл, но ние Те молиме той да бъде вързан и отстранен от живота на това семейство. Молиме Те отново за благовестта, Ти поеми ръководството за изцерението на това детенце и вземи съдбата на благовестта в Твоите ръце и Ти ръководи и опази. Господи, над Тебе се надяваме от всичко, което на Тебе е поверено. Нито един не си изгубил, освен синът на погибелта. Господи, помилвай ни, днес ще четеме от Твоето вечно Слово. Нека то да се вкоренява дълбоко в сърцата ни и ние да се стараеме да бъдем такива, каквито Ти желаеш да бъдем. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас, остани Душе Святи и ръководи това събрание. Молиме Те да посети всеки един от нас, да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни цариш, да ни утешиш, да ни насърчаваш. Господи, благослови уния наши брати и сестри, които се събират по други събрания, там където са, изливай благодата си. Молиме Те за тия, които ни слушат, молиме Те за тия, които сме ги посетили в провинцията, бъди с тях там далече, където и да са, в чужбина, бъди с тях, ръководи ги, помагай им, пази ги, Господи, молиме Те и за нашата страна. Опази България от природни бедствия, доколкото, Господи, знаеме, че сме съгрешили, че Той народ се отстранил от Тебе, че всички сме се отклонили, кой малко, кой повече, но Те молиме, Господи, помогни ни да се върнеме в кошарата, да се обърнеме към Тебе и Той народ да се обърне към Теб от най-големия до най-малкия, освободи ги от страха. Свещеници, владици, патриарци, освободи ги от страха, но да се обърнат към Теб и Ти си готов да ни помилваш. Слава да бъде на името Ти. Тие, които пострадаха във Варна, във Балчик, Велико Търново, Мизия, Враца, Господи, нека това да бъде за опомнянето им, за събуждането им, да се свестят, да се опомнат и да се обърнат към Теб, защото всичките земни богатства са несигурни тук на земята и виждаме как за един миг може всичко да отлети. Затова Те молиме, подари покаяние на Твоя народ. Води българския народ към покаяние. Слава да бъде на името Ти, алелуя. Молиме Те и за напред, ако има природни бедствия, Господи, не допускай да загиват човеци. Материални щети да има човеците да не загиват, за да не погубят душите си. Господи, помилвай ни, подари ни благодат за хваление, за молитва, за говорене и за слушане. Без Твоята благодат, Исусе, нищо не можем да сторим. Слава да бъде на името Ти, поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин. Като се моли за неговото семейство, се казва да приемат Божието царство като децата. Амин. А за него аз имам чудна благодат, спасителна за мен. Имаше помазание за детенцето. Усетихте ли, че Господ, че Господ действа, независимо колко ни плашат, нали, лекарите, какви са диагнозите и така нататък.
Исках само да ви кажа, че брат Колю каза, че 15 август е обявен за общ молитвен ден за всички църкви. Специално за православната, не знам, но католически, протестантски, други църкви за общ молитвен ден. 15 август. 21.00 часа. Какво? 490. 490. 490. 490. Тя е английското, аз имам чудна Бога, на българското е когато чувствам за Христа. Сега искам да ви кажа, защото ме питат по телефона. На 11 септември ще дойде Бени Хин в България. Помнете си 11 септември, какво станава в Америка. Нищо не ви плаша. Може ли да отидем, ме питат, обаждат ми се по телефона. Вие сте свободни човеци. Може да отидете, може да не отидете. Както желаете. Но Исус казва, ще кажат, ето тук е Исус, ето там е Исус. И какво каза Той? Не отивай. Това каза. Нали, аз не ви казвам отивайте, не ви казвам не отивайте и не ми се обаждайте. Вие сте свободни хора. Каквото решите, това правите. Нали, чувам, че билетите ще бъдат по 15 лева. Ход 15 лева. Аз не знам сега, некъде апостолите да са казвали, че проповядваме еди къде си, но ход 15 лева. За да чуеш една проповед. Немам нищо против. Бени Хин. Нито пък го считам, че е нещо повече от другите проповедници, защото ако отидете при Бени Хин и не отидете при Исус, няма да ви ползва. Ето аз съм свидетел на хора, които идват и казват. Ходихме при Илия Миланов, нищо. Ходихме при Пламен Петров, нищо. Ходихме при Петър Велев, нищо. Еми нищо, трябва да отидете при Исус. Трябва да отидете при Исус и да му кажете, Господи Исусе, това ми е проблема. Това ми е проблема. Моля те, освободи ме. Човеци не могат да ми помогнат. Сега аз съм свидетел на хора, които ми се обаждат от Америка и казват, ходихме при Бени Хин, нищо. Нищо. Върнахме се такива, каквито сме. Обаждат се по телефона и казват, молихме се, нищо. Кажи, брат. Аз съм ходил при Бени Хин. Моля? Аз ходя с детето при Бени Хин. Да. В Соло. За детето ли се молих? Да, с детето бях. Да. Имаше ли резултат? Не, няма да се повече. Ако иска да дойде, спеше, няма да му позволя да слезе от нас. Това си е лично... Който е ходил, ето, той е ходил, чуйте, от жив източник, трябва ли да отиде. Сега Томи е ходил, 7 души отидаха, на времето техните там, неговата, нали, беха ми изпратили 7 покани и име, и пише ми отгоре партньоре, заповедай в, къде беше, в Франция, в, ето 7 покани, обаче някой дойде дома и от масата взема поканите и чезнаха. Само един летец, една сестра, мъжът ѝ беше летец от тази гражданска авиация. Той беше нашето събрание в дружба и казва, дай ми на мен една покана, дадах му, другите 6 покани и чезна. Беха ходили брат Томи и други някакви братя и го поканили и казали, заповядай България. А той отговорил, не мога да дойда в България, защото вие сте бедни и не може да ми платите. Това са думи на брат Томи. Сега чувам, не знам да не излезе лъжа, но казват 10-15 лева ще бъде входа. Не мога да го приема. Не се пропада за пари. Бог да ги помилва всички. Но ето човек казва, ходих. В Солун казва. Солун е бил. Ако обичате, клипове раздават, в които да сложи дарението. Ако обичате поне 100 евро да... Поне 100 евро да пуснете. А, така. И накрая, като искахме да се помоля за децата, имаше и други деца,
казва, днес няма се моля за деца. Защо? Аз не вярвам, че Святия Дух, когато идва, прави разлика между деца. А само за старци ли се моли? За баби и старци? Казвам на всички да отворят очите, че ще има молитва и когато хората се отвориха очите, Бенихим го нямаше. Изчезна. Не казвам нищо против него, просто. Ами Господ те е пратил сега, да кажеш, нали, да чуеме от човек, който е бил там. Нали, ако дойде Томи в събота, ще го питаме и него, кой е видел Барселона. Нали, за Барселона беха билетите тогава покани. Мисля, брат, ти сте помниш ли, че в дружба беха изпратили поканите. Партньора е, заповеда и на нашето събрание. Какъв партньор съм? Какво казва Исус? Даром сте получили, даром давайте. Това е истина. Поне 100 евро, ако обичате да пуснете във всеки флик. Това като ония шефа на войни за Христа, давайте, давайте и после белия мерцедес. Брат Христо, извинявай, забравих номера. 490. А, точно там е отворено. Когато слушам за Христа, сестра, то слушам за Христа, ликувам от сърце и Yeah.
Сърце за теб да чуят грешници. Спаси те, Христе. Следващата, 4.9.1. Бурите житейски няв га паднеш ли? Бурите житейски няв га паднеш ли? Пърят ти кога покриват облаци, спомни всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Тежка скръп ли твоята душа гнети, или земна грижа нявга те смути? Милостите Божи спомняй си тогас, и ще го възхвалиш ти в онзи час. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те вторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Гледаш ли богатствата на тази земя, смислей за небесните съкровища. Всяка твоя нужда Господ ще снабди, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те вторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Ободри се духом, гледай на Христа, с Божия сила побеждавай тук скръпта. Памета си милостите му пази, тъй отрада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е те вторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Може и следващата, аллилуйя. Следващата, айде следващата. Когато слушам за Христа, не. 4.9.2. С Христа да съм е радостен. 4.9.2. С Христа да съм е радостно, е радостно, е радостно. Там води нам на пазбища, на сочни пазбища. О Христе Иисусе, ти мене изкупи, ти верен приятел, вечно мой ще си. Той Дух Свети нам изпрати, нам изпрати, нам изпрати душа
Та ми само живи и чудно ме кръсти. О Христе Исусе, Ти мене изкупи, Ти верен приятел, вечно мой ще си. От сердца се го възлюбих, го възлюбих, го възлюбих и ще живея от сега с Господа Христа. О Христе Иисусе, Ти мене изкупи, Ти верен приятел, вечно мой ще си. А ще му пея ту хвала, ту хвала, ту хвала, чудна милост нам откри и нов живот дари. О Христе Иисусе, Ти мене изкупи, Ти верен приятел, вечно мой ще си. Върши Бог чудеса. Продължаваме натам с Лука, 15 глава. Нали знаете, че ние наред вървим. А всички бедници и грешници се приближаваха при него да го слушат, а фарисеите и книжниците роптаеха, казвайки: Той приема грешници и яде с тях. И той им каза тази притча: Кой от вас, ако има 100 овце и му се изгуби една от тях, не остава 99 в пустинята и не отива след изгубената, докато я намери. И като я намери, вдига я на рамената си радостен, и като си дойде от дома, свиква приятелите си и съседите си им казва: Радвайте се с мене, че си намерих изгубената овца. Казвам ви, че също така има повече радост на небето за един грешник, който се кае, отколкото за 99 праведници, които нямат нужда от покаяние. Или коя жена, като има 10 драхми, изгуби една драхма, не запаля светило, не помита къщата и не търси грижливо, докато я намери. И като я намери, свиква приятелките и съседките си и казва: Радвайте се с мене, защото намерих драхмата, която бях загубила. Също така казвам ви, има радост пред Божиите ангели за един грешник, който се кае. Каза им още: Някой си човек имаше двама сина и по-малкият от тях рече на баща си: Тате, дай ми дела, който ми се пада от имота. И той им раздели имота. И не след много дни по-малкият син си събра всичко и отиде в далечна страна и там прахоса имота си с разпуснатия си живот. И като пропиля всичко, настана голям глад в оная страна и той спадна в лишение. И отиде да се присъедини към един от гражданите на оная страна, който го прати на полетата си да пасе свине и желаеше да се насити от рожковите, от които ядаха свините, но никой не му даваше. А като дойде на себе си, рече: Колко наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Ще стана да ида при баща си, ще му река: Тате, съгреших против небето и пред тебе. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от наемниците си. И стана и дойде при баща си, когато бе още далеч. Видя го баща му, смили се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваш.
Рече му синът: Тате, съгреших против небето и пред Тебе, не съм вече достоен да се наричам Твой син. Но бащата рече на слугите си: Скоро изнесете най-хубавата премяна и облечете го и сложете пръстен на ръката му и обуща на нозете. Докарайте огоеното теле да го заколете, да го заколете и нека ядем и се веселим. Защото този мой син бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. И почнаха да се веселят. А по-големият му син беше на нивата и като си идеше и се приближи до къщата, чу песни и хора. И повика един от слугите и попита: Какво е това? А той му каза: Брат ти си дойде и баща ти закла огоеното теле, защото го прие здрав. И той се разсърди и не искаше да влезе, и баща му излезе и го молеше. А той в отговор рече на баща си: Ето толкова години те работя и никога не съм престъпил твоя заповед, но пак на мене дори яре не си дал някога да се повеселя с приятелци. А щом си дойде той твой син, който и пояде и мотът из блудниците, за него си заклал огоеното теле. А той му каза: Синко, ти си винаги с мен и всичко мое твое. Но прилично беше да се развеселим и да се зарадваме, защото този твой брат бе мъртъв и оживя. Изгубен бе и се намери. Амин. Така, моля ви се. Исус обикаляше и пропадаше навсекъде. Той не делеше хората. Бирници, грешници, каквито и да са, ядеше с тях, пиеше, говореше им. Но имаше хора в Израел, които считаха себе си за много праведни, или както някой от пророците казва: Не се докосвай до мене, защото съм свят. И те не ядеха, не пиеха, не общуваха с болните, с грешните хора. Исус им беше казал, че не здравите, а болните имат нужда от лекар. Това не означава, че Исус презира здравите. Но дали фарисеите и грешниците беха здрави? Когато те обвиняваха другите, те спазваха някои закони, считаха се, че са много праведни, както този син, който беше при баща си, ходеше на църква, постеше като фарисеите, но му липсваше какво? Любов. Най-важно. Липсваше му любовта. На тия фарисеи също им липсваше любов. На много християни, които вече са повярвали, новородени, кръстени Святия Дух, пазят закона или съботата, им липсва любов. Познавам много хора, които като отидат в адвентната църква и поседат малко и послушат, казват: Много добри оратори са, много знаят Библията, но им липсва любов. А без любов, да къде сме? Къде отиват? И сега има много тълкователи, едни говорят така, други иначе, нали, за тия притчи, за овците и за драхмата. И философстват и казват: Как така ще остави 99 овце в пустината и ще тръгне да търси? Кой е този овчар, дето ще остави овцете в пустината? Нали ще дойдат вълците да ги разкъсат? И философстват, сега и умуват богослови и казват: Абе, това са, вика, ангелите, или това са тия християни, които вече са починали и те вече са в небето, и той ги оставил в небето и тръгнал за една. Не са тия, не са тия. Това са тия, които вече познават своя пастир, познават го, слушат го, в кошарата са, в безопасност са, защото той е добър пастир. Исус не е само пастир. Той има огромна армия от ангели, които пазят неговите овци. Но някоя овца се е заблудила. Тя е решила, че може без. Нали знаете, има много християни, казват: Аз мога и без църква, аз мога, аз съм си християн и без словото, аз мога
и без общение ще стане. Можеш, но това е номера на дявола да те замотае, да те заплете некъде. Така и некои овца се случва, че отиде, вижда там, че има много хубави, нали, тревички в некои храст, некои трън и се заплете там в тръна и после не може да се измъкне. И когато тръгне овчара да я търси, той преброява овците, познава ги по име, знае всяка овца и казва една липса. Връща се назад, търси я, като намери там в храста, какво прави? Тук добрият пастир казва, че я грабва, слага на раменете си и я завежда отново в кошарата. Ние ако сме тия пастири, какво ще направим? Ще издрънкаме с тоягата. Къде си се заправила тук, бе? Шугава коса, овца, къде търсиш? Така ли посрещаме ние тия, които са се отклонили, които са се... радваме ли се като дойдат, като видиме някой, или почваме да ги критикуваме? Първата ни работа е да почваме. Къде ходиш, бе? Какво правиш? Защо се отклони? Какво, къде оти, какво върши, вместо да се зарадваме, заповядай, къде си, сестро, братко, добре дошъл, да им се зарадваме. Ние много често сме и като тоя големия син, който вместо да се зарадва, че брат му се е върнал, се разсърди. Разсърди се, пише тук, се разсърди. И ние някой път се сърдиме, че някой наш брат, нали, отклонил се, прибрал се, върнал се, ние му се сърдим. И сърдиме на Бога, защо за него той така му дава или дарба, или нещо благословение, или царение, защо на него, когато ние тук сме редовни, нали, не пропускаме служба, постиме, даваме десятъци, не знам какво правиме, ама забравяме, че ни е добре, че не сме гладни. Нали? А той огладня, като отиде там. И днес много наши братя се пръснаха по целия свят и те, като блудния син, да печелят пари. И се обаждат от Испания, от Германия, от Чехия, от не знам къде. Молете се, финансови проблеми. Финансови. За кого отидохте там? Ами да трупате финанси. Обаче идва момент, когато настава глад. И той е глад го допуска Бог, да се замислят, да кажат какво правим тук. Защо дойдохме тук? Ама имаме семейства, имаме деца, имаме, трябва да ги отгледаме. Добре, имайте, ама търсете вашия небесен отец, викайте към него. И защо идват проблемите? Защото такива брати и сестри поставят материалните проблеми на първо място, Господ на второ място. И то естествено е, че финансите ще почнат да куцат. Ако Господ е на първо място в живота им, където и да отидат по света и търсят Бога и са с Господ, финансите Господ е обещал. Той не може да излъже. Всичко останало ще ви се предаде. И примера с тази жена, която си е загубила драхмата. Търси я, намира я. Естествено, че тя другите 10 не ги хвърлила на улицата, нали? Те си стоят там запазени, но като намира другата, радва се за това, че я е намерил. Така и на небето има радостен празник, когато един голем грешник, пияница ли бил, алкохолик ли бил, сега онзи ден говориме с кмета там на Долу Комар, той казва: о, алкохолик или такъв наркомин, няма, вика, пиш наркоман. Има, има. И аз ще помоля брат Илия и още един брат има там една, който да отидем до Камарци и те да му кажат: ние двамата сме бивши наркомани. Има. Има бивши пияници. Нали? Има бивши крадци. Бивши! Бивши! Може би ще покана и Фиданка да отиде и да му каже: кмете, аз съм бивша пушачка и бивша алкохоличка, бивша, а сега съм християнка. Има много бивши. И тия бивши са били като тия загубени овци. Те са мислили, че ще намерят там хубавата паша. Къде? В дискотеката. Хубавата паша, нали, в кръчмата. Хубавата паша, нали, в наркотиците. Но се оказа, че това е лъжа, че това е капан на дяло.
И когато те се връщат, ние трябва да се зарадваме така, както се зарадва бащата. Зарадва се, отиде, прегърна го и нищо не му каза. Защо не го наруга? Ние щехме да го наруга. Къде си ходил бе? Къде ходи бе? По имота ми изповядаш блудници и пияници. Казах ли ти аз на тебе да не ходиш? А той прегърна го, рацелува го, за което е угоренто теле. Облечете го в нова премяна. Обуйте му обущата. Дайте му и пръстен на ръката, символ на дарба. И Господ може да даде на такъв, който за първ път влиза в църквата дарба и други, ние ще не ръгодуваме. Ще очакаме, ние тук постим, молиме се това вчера, да видя почна дарби, да говори, че може. Нали Господ да го употребява? Ами може да го употребява. Това е негово право и негова власт. Когато иска, не го употребява. Ние не можем да му наложим кого да употребява. Така че, ако имаме такива хора около нас, заблудени, апостол Яков казва, брате, ако некои върне некои от заблудения път, много грехове ще покрие. Много, защото ако не го върнеш, той ще натрупа много грехове и с тия грехове ще завлече и други хора, с които греши. Нали? Затова греховете са много. Затова се радвайте на всеки човек, който престъпи прага на молитвения дом, който дойде, който иска помощ, да го обградим с грижи, с любов. Сега аз знам, че има и хитреци, които се правят на християни, които ще дойде тук, ще си завърти, ако има помощ и да може да вземе нещо, или пък да проси да му се помага и след това да духне от тук и да изчезне. Има и такива, брат Христо може би ги видял по Битака, да дойдат да вземат по една Библия и да я занесат там и да я продадат за 5 лева. И такива хора. Но не може заради тях другите да ги отблъскваме. И какво ни говори в тая 15 глава? Да бъдем внимателни към хората и да им показваме любов. Да не ги разпитваме колко много са сгрешили, къде са ходили, какво са правили, а да ги посрещнем и да им кажем, човече, Бог те обича. Бог те обича, мили се за Него. Ние поставяме бремена непосилни като фарисеите, които нито ние носиме, нито бащите ни са носили. И искаме от човеците това да направят, това да направят, а Бог иска само да се обърнат към Него и да кажат: Тате, съгреших пред небето и пред човечеството. Моля ти се, приеми ме като един от слугите си. И той естествено ще го прегърне, ще го целуне и ще го приеме като един от синовете си, не като слугите си. Ще го приеме. Това трябва да говорим и ние на хората, защото е време за жътва. Ние минахме там през, когато минахме близо до Лес и Дрен, видяхме полето, как то вече е поникнало. Помачкано, смачкано житото, залято с скали, с тиня, а некъде и прорасло. За съжаление, това е територията сега на България. Някъде, не навсякъде, но в много църкви това е положение. Вместо да жънеме, ние мачкаме житото и го оставяме да на тинята и на калта и естествено е, че то ще проникне и няма да стане на хляб. Сега момента е време за жътва и ние трябва да излизаме и да жънеме кой с каквото може да кажем две думи на хората, да ги приканиме, а това за нас е благодатно време. Времето, когато Господ наказва страната ни, ние виждаме как се върти Варна, Велико Търново, Добрич, Мизия, Враца, Борован, София, Градушка, обикаля Божия гняв. И сега какво трябва да кажем на хората? Хора, покайте се. Викнете към Господа, защото утре не се знае какъв вирушка може да
се появи и тук, с нощи се обсъждаха за Германия, страхотна буря, цели дървета са изкоренени и със страшен Божия гняв се развихре на цяла Европа. Явно има неща, които Господ не одобрява. Европейския съюз ни предлага да се откажем от християнството и да вярваме в некоя си Европа там и некои си гръцки митологии и глупости. Измислени богове, лъжливи богове, фалшиви богове, които нито могат да чуват, нито могат да ходят, нито могат да говорят, нито могат да ни помогнат. Но да ги почитаме. Кой има да почитаме? Дяволите. Как ще ги почитаме? За тия богове се крият бесове. Затова, ако имате и тия, нали, хората реагират, нали, нашите братя, сестри казват, ама това е наука, ама това е история, ние не можем римски богове, гръцки богове, изхвърлете ги от домовете си. Това е най-големия, това е нещото, което най-сигурно разпалва Божия гняв. Ако четеме историята на Стария Завет на Израел, ще видим. Господ не се гневеше толкова на другите грехове, колкото на идолопоклонство. На поклонението на Ваал, на Ашера, и въпреки, че някои от царете на Израел унищожаваха Ваалите, унищожаваха Ашерите, Божия гняв не се отдърпаше от Израел, защото знаеше, че някои от тях тайно и кришно продължават да се надяват на Ваал и на Ашера. И такива Ашери и Ваали има и в България. Ние бехме сега в Разград, там се събраха доста хора и когато се молиме за някой човек и го питаме, ходи ли на Врачка, ходи, ходи ли на Айксърце, ходи. Е, това са днешните Ашери и Ваали. Ходи ли, правиха ли ти муска, правиха, къде е муска, не знам. Ма трябва да я унищожиш. Понекога в тия муски пише, Сатана, освободи този човек, а като умре, душата му е твоя. И какво е това? Пазарлът си с дявол. За съжаление, тия Ашери и Ваали е пълно в България. Отпараш интернет и скачат там прозорчета. 30 магьосници, гадатели, врачки ти предлагат услугите си. Предлагат ти услугите си, врачките и гадателите. И народът тича. Защо? От нужда. Господ не го укорява, че е ходил. Казва писанието, не държи бележка го. Не държи бележка за времето, когато не е знаел. И в незнанието си народът търси избавление. Търси помощ. Вчера имаше 18 години от смъртта на Ванга Панахида, отслужих свещеник на църквата на Рупите. Дадаха репортаж. Не знам. За Панахида не може да се съпротивляваме, нека си правят Панахидата, но на тази Панахида да не проповядат, да не говорят, че Ванга е пророчица и светица, защото това е кощунство против светиите и против пророците. Не може пророците да гадаят на захарчета, да разговарят с умрелите, когато тя е вършила точно това. Сега е дошла баба ти, иска да ти каже нещо, баба му е умрела. Какво да му каже баба му? Баба му ли е дошла? Дошъл е един паднал ангел, който се преобразява на баба му и на дядо му. Какво трябва ние да вземем поука от този случай с блудния син? Защото има в посланието към евреите, ако някой извърши това, познала истината и се отклони и отиде и върши грехове и така нататък, не остава вече жертва за грях, а неко страшно негодование, което ще изповеде противниците. Но там има една дума. Докато. Докато той разпъва Христос. Докато той вилнее там с блудниците и пияниците. Докато. Докато се свести и се опомни. И като се свести и се опомни, блудният син каза, ще отида при баща си. Опомни се, защото гладуваш.
Тук пише и като дойде на себе си. И като дойде на себе си, опомни се и каза, ще отида и ще направя това и онова. Затова, ако има такива, които са се отклонили, които са попаднали под различно робство на греха, цигари, алкохол, наркотици, други, хазарт и така нататък, ние подценяваме хазарта, но аз съм свидетел, дома дойде един млад човек, сириец, арабин, той е женен за българка, има две деца, казва, щом взема заплатата от учреждението право в бингото, докато не унищожа всичко. Отивам дома, децата реват гладно. Моля ти си, брат Петре, моли си за мене, страшен демон е хазарта. Страшен демон. Много хора са заразени с хазарта. Ние не го знаем, тук сестра не живее, нейните внуци, някои от тях се занимават също с хазарта. И някой некога е спечелил нещо и като е спечелил един път нещо и после, айде всичките пари там, на бингото. Също и тотото. Също тото, лотария. На брат Иван от Герман, той спечели мотоциклет от лотарията на време и взема парите. И после дойде при мен и ми каза, при живота си не съм извършил толкова грехове, колкото с тия парите. Защо е така? Нечестно спечелените пари отиват за нечестни дела. Така пише. Отиват за нечестни дела. Нечестно спечелените пари. И сега тия грабители, за които ние говориме, наши грабители в България, си мислят, че ще процъфтат и ще цъфнат. Обаче ще извършат нечестни дела и после тия нечестни дела се струпат на децата и на внуците. И ще питат защо е така. Защо е така? Затова нека да бъдем по-скромни. Може да се живее по-скромно, но нищо да не те боли, нищо да не те притеснява, да не имаш проблеми. Може да ядеме боб, леща, картофи, зеленчуци и да бъдем по-здрави. Така чита и доктор Панчо, нали доктор? Разбира се. Ще бъдем по-здрави, ако ядем зеленчуци и плодове. Господ ни е сътворил за това, макар че след това е казал за коли и яш. Дошло е времето, когато е разрешил да се яде и месо, след като са се принасяли вече и жертви. Нека да не бъдем като тоя брат. Вижте какво той не нарече брат си, брат ми. Той не каза. Брат ми си е дошъл. А какво каза на баща си? И като дойде този твой син, който изповяда имотът из блудниците, за него си заклал оклоеното теле. Това твой син, дори не го нарича брата, той е мой брат. Лош брат, но брат. Ама той е лошия брат, пък се опомни, свести си и се покая. Тя не значи, че другия, който е верен на Бога и стои в истината и помага и работи за Бога, че Господ ще го отпърли. Бащата отпърли ли тоя? Големия. Големия брат отпърли ли? Какво му каза? Синко! Ти си винаги с мене и всичко мое е твое. Но прилично беше да се развеселим и да се зарадваме, защото този твой брат бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. Прилично беше да се развеселим. Това иска Господ от нас. Когато повярва нова душа да се веселим и да се радваме за тая душа, но ние не можем да избягаме от радостта, ако ние благовестваме на нови души. Не сте ли усетили, когато говорите на някои хора и те поемат и гълтат и питат и разпитват, ама как така, ама наистина ли, ама верно ли е, как?
започва една радост да ви изпълва и тази радост ви държи за по-дълго време. Не сте ли изпитвали радостта, когато се молиме за някой болен Бог и цари, колко време след това и самия Той, и самия ние се радваме, освен ако не се отклони и не направи някаква глупост да каже, мен Бог не ме е царил. Съжаляваме и скърбиме за тия хора. Аз съм свидетел на толкова хора и царени от тумори, от раци, понеже детето има тумор в главата. Ами аз съм свидетел на сестра Пенка от Ямбол. Търсили се ме цел ден и Господ ме подбуди да отида у Пламен, не бе го виждал отдавна от Люлин, и му казвам, абе да отидем у сестра Петранка, там имат проблем нещо. И като отидахме те на вратата, брат Петре, цял ден те търсиме къде ходиш. И сега Господ те праща право тук. Сестра Пенка е дошла, утре операция, тумор в главата. Операция. Купили са от светител. Може и да нема операция. Айде да се молиме. Молихме се. Вижда, тя си вижда. В видение, че от главата излиза една змия, дебела като ръката. И лакатуши, от девето се спуска една ръка, облечена в бел ръка. Хваща земята за главата, стиска и тя се мета, мета, мета и умира. И аз си казвам, сестра Пенка, честито и царени. Зарадвахме се всички, много се зарадвах. Отиде на другия, а мъже и дойде и казва, аз съм воен. Ако Бог и цари жена ми без операция, ще капитулирам и ще стана християнин. Добре. Отива другия ден, слагат и отсветител, търсят тумора, няма го. Как стана? Не знам. Аз не знам, но тумора изчезна. Сестра Пенка обикаляше цяла България и свидетелстваше, ето го тумора, ето ми другата снимка. Няма тумор. Няма, Господ го махнал. За съжаление, мъжа и макар и военен, макар и да даде дума, не устоя на думата. Не повярва, прописе, почна да пие и се затри. Така че сме свидетели на такива неща, как изчезват като дим от телата Митко Шишков, за съжаление и за тази Митра, тумор в главата. Когато отидахме, тя се надигна да стане и се изтропови на земята. Мъжът в военно министерство работеше, някакъв военен полковник ли какъв е, дъщеря в Министерство на просветата, всичко опитали, тумора дълбоко в мозъка, не може да се оперира. Некакъв българин имало в Австрия, който открил универсално лекарство против туморите и рака, пиеше и него и нищо не помагаше. Нищо. И изповяда греховете си, молихме се и си отидахме. Обади се нейната племеничка и каза, брат Петре, днеска Леля е станала и се разхожда и стаята за два дена. Брат Петре, Леля е на вилата и се разхожда там из градината. И една събота дойде е там с дъщеря си, дъщеря и стана и каза, отидохме на контролен преглед. Майка ми имаше тумор с разсейки. Сложиха я на един тунел. Прегледаха я, професора се обърна към мен и каза, кой изцери майката ми? А тя отговорила, докторе, ако ти кажа, може да се присмееш и да пострадаш. Абе, как ще се присмея, бе? Аз знам какво беше, какво имаше майката и сега виждам, че няма нищо. Как мога да се смея на такова нещо? Молихме се на Бога и Бог е изцери. Професор отговорил, не се очудвам, че Бог я е изцерил. Но за съжаление, вижте какво направи. И тя го казва тук.
Сега във Варна ще има конгрес на онколозите и ще заведеме майка ти да я покажем, да покажем как е била и царена. Но преди да отидат на този конгрес, решили да й направят химиотерапия, да не би някоя клетка да е останала от рак. Правят ти химиотерапията и тя умира. Митра се казва. Сестра Митра. И тя умира. Какъв е бил номера? Предполагам, нали, не ги обвинявам. Като отидат там, нали, на това, ще кажат, ние правихме това, това, това и направихме химиотерапия и ето тая жена е здрава. Ама няма да стане. Защото Бог не дава славата си на човече. Затова запомнете, припомни си, що е теб сторил, пияхме тая песен, що е теб сторил, кой, доктора ли? Бог. Бог. Казах ми този пример с този генерал, детето му беше болно от левкемия. Явно този самолет на генералния щаб на България катастрофил некъде в Русия, в Съветския съюз. И той се отзова в Москва в една болница. Доктор отваря прозореца, грамаден вика руснак, един висок едър с една брада и направи един голем кръст. И започна да се моли. После се обърна, аз съм дошъл на себе си. Генерала, и какво се чудиш? Ние ще работиме, ама ако Господ не помогне, нищо не става. Ако Бог не цари болния, напразно се трудят хирурзите. Това са думи на хирурга. Напразно се трудят хирурзите, ако Бог не изцери болния. Това е положението и ние се молиме Бог да изцерява. И Негова е славата. И когато ни изцери или имаме да свидетелстваме пред лекарите, трябва да кажем, благодариме ви, докторе, че се потрудихте. Благодариме ви за труда. Благодариме ви, но искаме да ви кажем, че Господ ни изцери или Господ изцери детето ни. Господ и цари внучката ми. Нема защо да се плашите. Ето, докторите казват, не се очудвам. Не се очудвам. Но, за съжаление, опитват се да откраднат славата на Бога и да кажат, ние се трудихме, ние направихме това, ние пък се молихме, ние, а той. Той е който и царява, той е който върши чудеса. И така, когато дойдат такива хора при нас, отрудени, обременени, объркани, да ги посрещнем и да им се зарадваме и да им кажем, Господ те обича, иска да ти помогне, иска да те развърже, иска да те освободи. Така ние ще се молиме сега, аз ви вече се молихме за Благовеста, 6 годишна. Ще се молиме за Николай, внука. Това са лищчетата, и на двете лищчета и на това са от двете лищчета. Има хора за молитва. Да, ще ги прегледаме. Николай посяга да бие баба си Марта, обвинява, че тя е виновна, че той е на 30 години вече, а не се е оженил и няма семейство, майка му и баща му са по чужбина, по Англия. Тя се сърди, сестра Марта, защо не са го вземали в Англия, какво да го вземат? Николай имаше проблем, имаше психичен проблем и ние казваме, че трябва да дойде тук да се молим за Николай. За съжаление, родителите и бабите се стараят, е там сяда една сестра Любомила. Нали, виждате, става, ходи, момичето има проблем. Майки казва, не, тя е инатин. Ама не е инатин. Не е инатин. Не може да ги криеме тия проблеми. Ако искаме да бъдат освободени, трябва да ги кажем. Николай има проблем, трябва да се молиме за него. Не, той няма проблем. Няма проблем, ама има проблем. Ама той вика е сирак. Как че е сирак, като баща ми и майка му са живи? Аз разбирам сирак, нали, пълен сирак, ако двамата са починали. Тогава е сирак, а иначе не може.
Добре. Ще се молиме за Николай, Господ да го развържи, освободи и да го помилва. Русица на Йонка се обади за работа, не може вече да издържа. Този човек, когато го гледа, той е с психично болен вече, замахва с дървета, с други, да е, може да я удари, да я осмърти там. Викаме, бягай, спасявай се, да го дадат там в някой хоспис, да го гледат. Но тя е без работа. Да се молиме и за Йонка. Тя има някакъв кандидат от Египет, но се страхува да се ожени за него. И ми се обажда, молете се, брат Петре, Господ да открие дали да се ожена за този човек. Господ няма да ни заповяда за кой да се оженим и ние трябва да решим. Ние трябва да решим. Но ако това е капан на дявола, Господ да я защити и опази. Но през тия дни чета Стария Завет, Ездра и Неемия, и знаете ли какво става там? Господ се разгневява на Израел, защото първенците на Израел се женят за египтянки, женят се за сирийки, женят се от... А Господ е заповядал евреите да се женят само за жени от техния народ. Защото чрез тия жени те носят религиите си, идолите си, и съсипат Израел. А и Бог е избрал тия хора, нали, като избрано племе, да се прославя с тях, да ги благославя и така нататък. Те обаче не слушат, защото египтянката е по-хубава или по-богата. И отговора за мен е това. Йонка да си се ожени за християнин, българин. Какво се жени за египтяни, за не знам какви си. И те и много други момичета отидат, ние виждаме по телевизията ги дават за сирийци, отиши за такива, в Ирак оженили се, държат ги под ключ там, мюсулманите. Но и тук имаме такива, да са живи и здрави, и децата им да са живи и здрави, но слава Богу, че той пък не ги спира да идват на църква. Ма там не може, там не им дава. Но какво да правим? Господ пък върши по този начин, привлича пък от другите народи да повярват и те, да повярват и египтянина, да повярва и сирийца и да се спасат души от всяко племе, народ и език. Това е, иска Господ. От всяко племе, народ и език Господ ще има свое наследие в небето. Египтянин, сириец, иракчанин, турчин, какъв ще да е? Ние обаче считаме, че небето е само за българите, ама не е така. Да се молим за сестра Красимира за здраве и тя се обадила на брат Христо, търси добър електротехник, който да й поправи бойлера. Ако има? Моля? Да, но работата е малко сложна, не е въпрос там да смениме една крушка или един контакт, а трябва да се разглоби бойлер. Човек, който е електротехник, защото е опасна работа и отговорна, може да гръмне бойлера и после знаете какво става. Знаете какво се получава. Обади се брат Кръстю от Германия, има финансови проблеми. Много сериозни финансови проблеми, той вече има там някаква строителна фирма, не му плащат, обектът е завършен, не му плащат, той не може да плати на работниците и става бъркотия. Сега, той по едно време ми се обади и казва, пастир в Германия ме убеди, че трябва да давам десятък. Почна да дава десятък, обаче не се получи това, което, нали, пастирите обещават. Ако давате десятък, нали, финансовите проблеми ще бъдат решени, ама не се получи. Не се получи. Да се молиме да се оправят отношенията му с баща му, защото може би, нали, той предполага, че баща му не го е проклял, да каже проклет да си, но вътрешно е негодувал, защото баща му е специалист по сирената и кашкавалите. Един от най-добрите специалисти на Балканите.
И ходи и прави кашкавал в Сърбия, Гърция, обикаля цели Балканите. Нали, търсят го да прави кашкавали, но казва, тук в България не може да ги правя, защото ние там ги правят от млеко, а пък тук искат да им ги правя без млеко. Кашкавал без млеко не става. Аз с него... С него той ме вози от Хисара, вика, за къде пътуваш, викам за Пловдив съм, викаше да докарам до Пловдив, качихме си и си говорим и той казва, аз съм най-добри, аз съм на кръстил баща му, така, така и така, не е случайно. И викаме, търсят в Сърбия, нали, Македония и правиме хубави кашкавали и сирена, ама ги правим от млеко. И Кръстил искал той, неговия занаят, да го предаде на Кръстил. Но Кръстил вика, не мога да бъда майстор по кашкавалите, моята професия са къщите, строежите и така нататък. И имало такива малко недоразумения. Да се молиме бащата на Кръстил да му прости да се помират, а и Кръстил да се помири с баща си, да му поиска прошка. Аз съм ви казал примера с Димчо и брат му. Те не се разбираха, не се разбираха с баща си. Брат му беше се напил на Димчо, вика, ще отиде, ще го убия. Отидахме там, говорихме. Половин час му обяснявам, говоря му и той по едно време изтрезне. И какво да направим? Сега кажете на жените ви да направят по една баница, да отидат при баща ми. Вие ще му кажете, тате, съгрешихме, дай да ти целувам ръка, каквото сме съгрешили, прости ни. Добре, ще го направим. Направиха го. И Димчо дойде радостен и казва, знаеш какво стана? Баща ни се разплака. Докато се карахме, ще се изпотрепяме, той се разплака. И вика, айде Димчо, на тебе една нова кола, айде на тебе Краси един гараж там да работиш и да си изкажеш прехрана. Едно, тате, дай да ти целувам ръка. Ето като блудния си. Не, аз ще го убия. Как ще го убиеш? Баща ти, къде ще идиш? Събудиш в ада. Ще се събудиш в ада, човече. Затова и Кръстил, ако ме слуша, той ще ме слуша. Обади се на баща ти и кажи, тате, съгреших. Съгреших, благослови ме тук да се оправя с тия финанси, защото съм затънал до гуша. Да се молиме за малката Нора, се обади, че е настинала, нали, така ми каза, нали, майка е заповядала, се отворят всички врати и прозорци, защото те са на 8-ми етаж и всичко е напечено и явно през нощта са настинали и сега сме като разглобени, кръста ни боли, краката ни, врата ни боли. Внимавайте с тия. Ние подценяваме течението и викаме, то е вятър. Течението е минаване на вятър. Обаче този вятър бавно пронизва. Некога на времето аз като изкарах книжка за мотоциклети, събирах пари и си купа мотор. Баща ми каза, мотор, не сеш ли го, тук ще го чупа. Мотор, моя син на мотор нема да се води. И аз не го дувах, защо, за какво. Минаха много години. И един ден, един човек седи там на пейката пред нашия блок, Руси се казваше, и казва, Пешо, нямаше кой да ми даде акъл. Аз съм състезател по мотоциклетизъм. Костите ме болят. Не можеш да си представиш. Ама викам, нали обличате такива кожени дрехи? Абе, нема кожени дрехи, то те пронизва, бе. То те пронизва. И сега стави кости, не мога да мръдна. Едвам се движа. И към Господи, благодаря ти, че си дал такъв акъл на баща ми, да не ми позволи да си купа мотор. И сега ги гледам, като пътуваме, голички, нали, с къси панталонки, после, оле-ле, колената, оле-ле, кръст. Така че да се помолим и за Нора, да я освободи Господ и да изцели кръста и краката й. Сестра Цецка. Кой? Сестра Цецка на Антуанет майка му, да. Сестра Цецка.
беше сънувала преди няколко дни, че точно тази нова си играе с една змия. Тя си играе с змия, ама не знам какво си играе. Нещо окултно сигурно. Ама тя трябва да й го каже. Това е момичетото, където идва. Да, да. Ама трябва да й го каже. Малко се говори. Малко се говори. Личното е истина. Не, защото говориш за нея сега, това го казвам. Играеш си с някаква змия, не знам какво си играете. Хората си играят с огъня, ама може ли с змия да си играеш, бе? Това не е играчка. Обикновено лукавия лъжи хората в разни такива окултни неща. Ще спечелиш от тотото, ще ти кажат числата или нещо друго, докато те завърти и после не може да се измъкнеш. Ще се молиме за Дамян от Шумен, който е с депресия. Аз може би и тук да съм го писал. Това момче е имало някаква депресия и го заведат неговите роднини да му леят некуршума восък. Леят му восъка и тая лечителката му казва, нали те стопяват восъка, леят го там, баят нещо, какви формули си имат за баяне и го изсипат във вода, студена вода и то се образува някаква фигура. И по тая фигура гадаят сега каква е болестта, какъв е проблема. И сложи този весик, имаш ли икона някаква, имам на майката на Исус с младенеца, сложи на масата иконата, сложи и восъка върху иконата и ще оздравеш. И слага той иконата, слага и восъка, още по-зле. Идва някаква сестра от 50-та на църква, ао, къде си ходила, какво правиш? И иконата и восъка фърли и буклука. Фърля буклука, още по-зле. И какво е това? Това са образовани младежи, образовани хора, без да имат духовна светлина. Кой каквото им казва, веднага го изпълняват. Абе, разсъждавайте. Разсъждавайте. Къде ходиш при тази жена да ти... Ама не съм знаел. Наистина, Господ пише там, не държи сметка за времето на незнанието. Но заповядва човеците да се покаят. Восъци, такива живаци, куршуми, това викат куршум на оловото, нали? Олово. И всичко това са окултни грехове. Да се молиме за Дамян, Господ да го насочи правилно. Аз му казах, замисли сега една Библия, почвай да чете, прочети там, викам, 18 глава Второзаконие, прочети, виж какво Бог забранява. А точно което Бог забранява, народа там тича, там. При гледачки, при врачки, гадатели, не се държи за вярата, вани се за Евангелието, изпълнявай това, което Господ говори. Те се молиме за Калинка и дъщеря от Балчик. Те дойдоха, ние бехме в едно село Гецово. Те чак от Балчик дойдоха, молихме се, беше и тя ококорена, едното око бе се надуло така, молихме се. И те също, образовани хора, културни хора, учители, не знам какви, врачки, гледачки, астролози, абе, какви са тия учители в България, бе? Без това ли ще занимават и децата и себе си? Молихме се, погледа и се промени, не можеше да каже кръвта на Господ Исус Христос, му очиства от всеки грях, прескачеше Господ, не може. Имаше дух в нея, да разбере, че това не е алергия, това е демон, дух, който и след молитвата можеше да го каже, подобриха се, отидаха си, но да се молим да се утвърдат и дъщеря и да се утвърди във вярата и да очистят библиотеки, да имаме вика голема библиотека, ами прегледайте и свърлете буклуците от библиотека, да разберете го това, разберете го, Бойке, не навеждай глава, за тебе се отнам. Бойка ни обвинява, вика, вие сте мракобесници, вика, учите хората да говорят книги. Ами тук пише в 19 глава на Деяния на апостолите. И магиосниците донесоха книгите си и ги изгориха в краката на апостолите. И там в Ефес
се образува Ефеската църква и после в този Ефес апостол Павел казва, кажете на ефеските презвитери да дойдат Милит, за да говоря с тях. Вече имаше презвитери, имаше църкви, защото изгориха магиосническите си книги. А ние се, нали, аз говорих там за Дарвин нещо, онзи ден, и една жена и прилоше, щеше да падне там, да припада и брат Георги я откара. И питам после Ценка, каква е тая жена? Ами тя беше учителка по биология. А аз казах, учители, покайте се, понеже тая учителка, она е учител, все учители. Покайте се вие, които сте учили децата, че човек е произлезнал от маймуните. Защото Исус го казва, ако съблазните едно детенце, по-добре е да си вържите воденичен камък на врата и да се върнете в морските дълбочини. А вие колко народ сте, колко деца сте съблазнили, че учите децата, че, нали, Дарвин казал, че маймуната си изяла опашката и станала на човек. Лъжа. Учили сте децата на лъжа. А тя се разгневи и си отиде. И отиде си, защото тия думи я изобличават. Но друга една учителка, верно, и аз съм учителка, и аз съм учила децата така. Но какво беше Маре? Май сина или кой е бил болен от епилепсия, Бог го е царил и тя ви дава, че Господ е реален и е жив. Обаче пълни домове с книги, с лъжи и измами. Лъжи вътре и измами. И се чудиме защо нещата не върват. Да се молиме също така за Йоско, син на Зелма. Те така, нали, тя се обади сестра му, защото те така, когато говорят, винаги казват Петър, син на еди коя си и на майките, а не на бащите. Така, да се помолиме също така за Петю. А тук е една добра вест от малката Нора. Нали знаете, че нейният вуйчо определи дата за самоубийство, 21 септември, когато се е венчал. И тя предложила на майка си, ние с брат Георги, другия Жоро, дето седи там зад пейката, да отидеме да поговориме с този човек, да не посега на живота и ще се събуди в ада. Майка казала, не, това е ужасна работа, той може да посегне самоубие пред тях. И тя му написала едно писмо, че много го обичат, че ще дойдат да го видят, че те ще се грижат за него, щом сина му и синовете му са го зарязали и жена му. Те ще се грижат, тя, сестра му ще се грижи. И той се... Писмо му е писало и той се обадил по телефона и казал, отлагам датата за самоубийство. Но сигурно и тая молитва тук си има своето значение. Нали? Въобще да не мисли за самоубийство. Да се молиме за сестра Калинка, която е в Лондон, друга Калинка. Нейният баща и майка казва, по цял ден се карат, без работа са, търсят работа в Лондон, не могат да намерят, само тя работи. Не знам какво стана с този Адар, някакво момче и на тази Хилда предложи да се молиме Адар. Убито е. Моля? За еврейския официален. Войника, да. В интернет съобщиха, че при битка е убит. Убит. Убили се. За Антоанета да се молиме, тук знаете, че беше с патерици, после идваше без патерици, започна да губи мислите си нещо и атакува някакъв. Да се молиме за другата Антоанета, не знам какво стана с нея, тя замина за Германия, за да се уточни диагнозата, искаха да оперират рак на белия дроб. Там от
Герман. Нещо знаеш ли за нея? Не знаеш. Те са роднини на... там на Иван нещо. Не знаеш. Беха определили датата за операция. И ние се молихме тук на това място. Занесеха една дреха. И като занесеха дреха, тя дигна температура. 38. 37,8. И не могат да я оперират. И аз предполагам, че Бог нарочно направи да не могат да я оперират. И сега са я пратили в Германия за уточняване на диагнозата, да се молиме да се стопат тия ракови образования, да не я режат, защото това е сериозна работа. Имаше една сестра, живееше в Изгрев, и така като нея, молиме се да ни правят операция, те и направих операция, имало нещо, а то имало на белия дроб някакъв израстък, като бемка, както на, нали, на кожата. Такова нещо, отрезали го и казва, ета камера, зрезаха, отвориха ми, нали, тук, отвориха ми коша, резаха там, голема операция. Минава една-две години и отиде на контролен преглед и това нещо пак се появило. Викам, ти с това си живяла 30 години, сега ще ходиш ли на операция? Ми какво да правят? Трябва да се оперира. Лекарите казват, че ако не се оперира, може да се пръснат ръцеките и заминава. Абе не се оперира, бе жена. Давай си се молиме Господ да даде победа. Какво като го имаш това там? Тя отиде, легна на операционната маса и умря на операционната маса. Това е истината за тая сестра, която много разчиташе на... Ние не сме против лекарите, те се грижат за здравето на хората, но... Моят дядо дойде, тук е написал, има един куп, една шепа лекарства. Дедо ще дойде след 3 месеца на контролен преглед. И той идва след 3 месеца на контролен преглед, ходили там, водиха го при докторите и те казали, а, дядо, ви сега какво голямо подобрение имаш. Нали го усещаш? Усещам го, е, много добре го усещам. Много добре съм. Видели какво направиха лекарствата? Кои лекарства бе, доктор? Ма тия дете ги спида, бе, аз нищо не съм пил от твоите лекарства. Ама не си ли ги пил? Ама не съм ги пил, бе, затова съм добре. Така, да се молиме за сестра Неджибе, изплака по телефона и казва, брат Петре, всичко ме боли вече. И докторите казаха, не можем да ти помогнем нищо. Това са думите на лекар. Ние сме до тук. Да се молим и Господ да я, да й помогне. Методи и дъщеря му Надежда за здраве и за работа. Той е в Америка. Радостина, Румяна, Соня, Лиляна, Ели, Милена, Пламен, Тодор, Сашо, Андон, Бойка, Александър за задумяване. А Русица, Ели, Бойка, Мара и другата Русица, която е при нас за работа. Ако има други... А, момент, ето тук има две. Къде отидаха ти? Намеси в моя живот и дом. Молете се. Амин. Моля всички брати и сестри да се молят за Румен. Да има любов към мен и синът ми.
Руменчо, Бог да му вложи в устата. В устата шлем. Шлем е ли да му сложи на устата? Кажи се. Първо искам да се слава Бога, въпреки че все още не се е станало това, но аз съм дълбоко уверена. Тази сутрин в 5:30 или вече 15 ли, събуждайки се, в мене пееше песента, която изпяхме сега. 400, ето кое сега пяхме? 90-та. 491. А, и първа. Всичко кажи на Исус. На Исус. Едновременно двете песни пееха в мен. Бог те. Аз исках. И аз се събуждам, то беше пет и нещо. Аз трябваше да стана да отида при дъщеря, защото те вчера приеха в болница. Наново. И просто трябваше да се свърша доста неща и викам, трябва да отида да свърша едно, за да мога. Това е първото, което, защото аз дълбоко. Другото, което искам да кажа, благодаря на Бога, в неделя бяхме на това и брат Илия Миланов беше там и дъщеря едва ми стана, за да отиде, защото тя на нея е краката, тя не може да дойде на църква, просто краката е болът, все едно, че до някъде и ми след това вика на много се изтръпна и няма никаква сила за да стана. Аз се хвата като такова. И аз цяла нощ се молих, буквално цяла нощ се молих за нея. И по едно време, тя по цялото време, защото ние в петък като отидахме и лекарката като казва, защото тя тогава и казва, дали направление, за да влезе в болница, тя е в транспортната болница. И аз много се притесних и може би за това цяла нощ се бях тия два дена, петък и събота и тук и бях на църква. И много бях притеснена и така нататък, но тя още повече, тя даже толкова беше притеснена, че направо я избиваше и това и чакаше Сатана, защото моята дъщеря преди идваше често. Значи 5 години и половина, може би и 6, тя не е идвала на църква и е достатъчно направила врата за нечестивия и той я атакуваше. Да. И той я атакуваше и аз като почнах и тя плаче, ама плаче, сякаш че човек е умрял. И викам на Сашки, моля се, аз и аз плача, обаче не такова. Викам спокойно, въобще това и по едно време тя се сънта вече вика, мамо, не, ще стане и ще дойде. Нямам сила, но ще стане и ще дойде. Истина, аз съм при положение, че цяла нощ се молих, почти цяла нощ. Малко съм задремала в момента, който съм се молила и така съм задремала. И като отиде и брат Илия, Милано ми каза, искам да ми, когато излезеш от болница, аз просто го чух, защото тя беше, те бяха и така, те бяха тук, аз бях до тя, той се помоли върху нея и той каза, очаквам много голямо свидетелство от теб. Това бяха думите. И аз вярвам, защото днес като са и правили такова газороскопия, търбичката тази в нея, за да вземат такова, да видят всичко и си открили много неща. И затова казвам, Господи, просто вярвам Тебе. В лекарите не вярвам, защото отиде в окръжната болница, една написата, той абсолютно няма нищо с другото. Просто знам, че ти ще иде го. Но може би сега това е нейното изпитание, за това, че тя 5-6 години майка и говореше, тя се дърпаше, кога така, кога е иначе, ту се помоли, ту се не помоли, а Библията я не питаше. И мисля, че това е изпитанието, но болките, просто искам за всичко, първо да се премахнат тези болки. Премахнат се болките, аз знам, че Бог е изцелил. Защото тя има болки и същевременно има гадене. Тези болки предизвикват това гадене. А те доста неща се съмняват, но сега не знам кога ще я изпишат. И след като изпишат, искат как на много да я вкарат, защото в нещо друго се съмнява. Но каквото и не, аз вярвам Бога. Амин. Това. Бог да даде победа. Добре, се молим и за Наташа. Кажи, Димитър. Желая да прославя Бога. Айде, да, прославя. Да, добре. Вчера вече не можеш да ме гости, да го видим, но Бог ми е това. Добре.
Кажи, Маре, нещо дига се. Да, да предложа отново за моите Радослав и за Радослав. И Кост... ми е много пречи. Абе... Просто пречи. Чувствам я, че пречи. Ами пречката е той, Господ иска да спаси душата му, да дойде при него. Това е пречката. Много е трудно. Духовната вода... Ами лукавия се съпротивлява... Много. Аз поне го изживях с Наташа и... Задачата е да се спаси душата му. А като се спаси душата му, получава и целия на тело. Ако му дава повод на лукавия, по един или друг начин, той има власт там и се съпротивлява. Да се молиме Господ да направи, че да се погнуси от водката. Той каза, че се моли и моли Бога за освобождение, за развързване. Усеща се, че е вързан. Ами ще продължиме да се молиме, ще продължиме да се молиме Господ да го докосне, да го развърже, да го освободи. Но не може като стои настрани между атеисти и не се получава, нали? Аз ви казах миналия път мисля за този моя съсед Иван. Много добър човек, много добър майстор. Той е бил пленник, е бил по Германия, станал един отличен автомобилен такъв монтьор, специалист по колите, беше страхотен, ба Иван, го търсеха и цяла София. Обаче пиеше. И лекарите беха му казали, Иване, ако продължиш, ще получиш инфаркт или инсулт и ще умреш. И ние пътуваме заедно с него във влака и той казва, о, не вярвам на тия доктори, пешо, купих си една бутилка вино, купих си такива кебабчета и кафтета, наядох се с кебабчетата, пих си виното, нищо ми няма, тия доктори само баламосват хора. След няколко дни ми казаха, Иван е получил инсулт и се е парализирал. Отивам да го видя, той плаче. Бърнал се към стената и реве, не мога да мръдне. Петре, лекарите беха прави. Лекарите беха прави. Мой първи братовчет му казва, Цветане, спрете с тая водка и с тая реке. Всека вечер той работеше дърводелец, пратят един най-малкия там да им купи едно кило реки, докато не я изпият и се прибират. А той ми отговори. И да умирам, пак ще пия. Обаче получи инфаркт. Известно време и веднага спре и цигарите и алкохол. И ще ще да умре, но го спасиха. И викаме сега, защо не спре по-рано, за да не стигаш до тук? Сега, как можа? Не мога, не може, по-рано вика, не мога без цигари, не мога без алкохол, не мога. А сега викам, можеш, не мога. Защо можеш? Защото ме е страх, че може да се парализирам и да така да остана да ме гледа, па и да падна пред детето. Дето му беше на 8-9 години, като той е Христо на Панчо. Обаче, за съжаление, отишъл на разходка там до стадиона Герена и там на една алея получава инфаркт и умира пред детето. Не мога. Това е положението. Това е положението. Говорим му директно, не го гали. Не го галете. Бог е милостив, Бог е добър. Бог е милостив, но алкохола не е милостив. Алкохола не е милостив. Отрова е. Отрова. И си намираме оправдание, нали? Ама там Исус казал, нали, така на Галилейска направил на вино, ама апостол Павел казал на Тимотей, пий по-малко вино, ама там пише в Пречи, ако някой му предстои премежди да пие малко ракия, да му предстои ви на вас, какво премежди ви предстои, да трябва да пият. На тия, които пият. Какво премежди ми предстои, да трябва да се напият. Но да се молиме Господ да го стресне, да го... Той мое, той може да му се яви, да му говори на сън и да му каже, Радославе, ако продължава чашката, ще се будиш във ада. Е там, виж, виж къде ще бъдеш. Да го стресне Господ, да го събуди. Добре, друг има ли? Кой? Брат Христо. Благодаря на Бога, че мога да влизам, мога да излизам. Имам
моите проблеми са само гости, здравословни, семейни и най-различни други. Господ ги знае. Амин. Но пред тях е проблема Господ да бъде покаян на народ и управници. Господ да ги вразуми да разберат, че нищо добро не могат да направят вече без него. Амин. Господ да прости на мен и на всички в моето подобно положение, греховете и ви освободи от всяка вид род нечестиви човеци, които искат да ни ограбват и които нямат страх от Бога. Те имат безсмъртни души и тези, които Господ е предознал, че няма да се покажат, да имаме занимание с много пари, а много пари и колко се може по-дълго от Бога. А имам един сън, когато казах и сън на апостолите, ти кажа един сън, който ме смущава. Преди 2-3 дена сънувам, че съм с една такава голема щайга, като тъй сега ги има дървена щайга, като за вулканите. Извъртам тази щайга и изведнъж тя е пълна с месо и носа, там къде си е някакъв арабин, там трябва да я претегвам. И той ми тури едно парче лошо месо и вика, все едно това е безплатно. И аз викам, какво ще го правя това толкова много месо? И си мисля за някаква фирма, таме, ще ли ги комода, че те имат гладилни колеба, да я замръзат, да мога да взимам по-малко това месо. Так, не съм ял от това месо, не съм кусил от греха, но толкова много грях в тази щайга, не знам какво е Господ да ме опази от тия грехове, които предстоят, предлагат. Може, или пък ги върша, па не ги съзнавам. Предлагат ли се? Не знам, може да ги върша, да не ги съзнавам. Това е съня, изповядвам го пред всички Господ да помогне. Ако нали, аз вярвам, че се много него ме предупреждава за нещо да внимавам. Това е предупреждение, че ти се предлага грех. Добре, друг има ли някой? Ако няма, кажи Бойко. Пак искам за една близка моя, Илина, и името има някакви проблеми с здравословни, гинекологични. Духовни проблеми. Ирина ли каза? Лина ли каза? Еми Господ да чуе и да разреши проблемите. И за Здравка. Здравка. Добре ли е Здравка? Здравка, мами горе, тя кръвно вдига високо. По-добре, казва, но децата и внуците и да се обърнат към нея и към Бога. Към Бога и към нея се върна. Добре. Да се изправиме и да се молим. Или който може да коленичи. Господи Исусе, слава да бъде на името Ти, много са проблемите и грижите на Твоите овчици, на Твоите агънца, на Твоето стадо. Но Ти си мощен и силен, защото Ти се даде всяка власт на небето и земята и можеш да разрешиш всяка нужда, да изцериш всяка болка и всяка немощ. Изцери, молиме те, брат Янко, изцери сърцето му. Смили се за Боримира, изцери панкреаса. Милост за Неджибе, Господи. Смили се за сестра Неджибе, по цялото тяло има болки. Молиме те, Господи, цялата нервна система регенерира и възстанови, изцери сестра Неджибе. Милост, Господи, за Радослав. Освободи го от алкохола, направи така да се погнуси от алкохола. Всички сънещи видения и откровения са Твои. Говори му директно, Господи, защото сам не може да се освободи. Не може сам, Господи, Той има нужда от Твоята помощ. Помогни му, Исусе, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за малката благовеста, отново и отново те молиме този тумор да бъде стопен в главата и по гръбнака, където има образование, да бъде стопен тумора. И ти, душе на рака, умри и чезни от тялото на малката благовеста, в името на Исус и чезвай от там. Молиме те за Николай и на сестра Марта, вразуми го да се свести, да дойде на себе си, да не посяга на баба си, да не вилне, за да не погине душата му. Господи, сестра Русица остава без работа и ние те молиме да промислиш както до сега си промислил, така да промислиш и в бъдеще.
Отговори на Йонка, Господи, дали трябва да се ожени за този египтянин. Молиме те, Господи, дай сън, видение, откровение, да разбере истината. Молиме те за сестра Красимира, за здраве и церение, но също така и промисли за електротехник, който да оправи бойлера и други неща, които са за ремонт. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молиме те за Твоя раб Кръстю, който е далече в Германия. Ти се грижи за странниците, а българите в чужбина са странници в чужди страни и ние те молиме да им помагаш и да ги пазиш и да разрешиш проблемите на Кръстю. Ако е допуснал грешки, ако е допуснал грехове, ние те молиме, помогни му да се поправи, да се нормализират нещата, разреши финансовите им проблеми, за да може да плати на работниците и да се освободи. Господи, молиме те за Нора, която има болки в кръста и по цялото тяло. Ето ти си дал сън на сестра Цецка, че тя си играе с някаква змия и затова те молиме да я изобличиш. А тази змия, този дявол да напусне дома й, да напусне ума й, да напусне тялото и да отиде там, където ти си му определил място. Молиме те за Дамян, Господи, освободи го от депресията. Молиме те за Калинка и дъщеря и утвърди ги във вярата, развържи дома им и очисти ги съвършено. Молиме те за Йоско, сина на Зелма. Господи, развържи го и цери го от всеки болестен и зъл дух. Освободи го, Господи, смили се за него. Слава да бъде името ти. Милостори за тия хора, Господи. Молиме те за Петьо, Вуйчото на Нора, който беше определил дата 21 септември да се самоубие, сега отложил. Господи, дай му да намери живота, да не търси смъртта. Смили се за този човек, доведи го до покаяние. Разочароване от децата и съпругата си, които са заминали за Испания и са го зарязали и не се интересуват от него. Ние те молиме тези синове да ги стрешнеш, да ги събудиш, да се опомнят и да се обърнат към баща си. Молиме те за Калинка в Лондон. Господи, тя иска да има мир в техния дом. Майки и баща й непрестанно се дразнат и се карат. Да настане мир в дома им. Милост, Господи, за Антоанета, която е в Германия и за уточняване на диагнозата. Престоеше и операция на белия дроб. Ние те молиме, Господи, не допускай да я режат, но ти изгори образованието в белия дроб. И тя да се върне от Германия здрава и да прослави името ти. Милост за малкия Кристиан, 2 годишен, не иска да се храни. Помилвай го, Господи. Милост за Павел и за сестра Теодора. Разреши проблемите им. Милост за Методи и дъщеря му Надежда, която има проблеми с здравето. И сега те молиме и пак те молиме за тия наши сестри. Радостина, Румяна, Соня, Лиляна, Ели, Милена, за създаване на християнски семейства. Пламен, Тодор, Сашо, Андрей, Бойка, Александър, промисли за бъдещето им. Молиме те за сестра Наташа и цери тялото й, възстанови я да направи, да бъде здрава и тя да свидетелства в голямо събрание. Благослови майка и Русица, Господи, бъди с тях и ръководи ги и промисли за работа на Ели, на Бойка, на Мария. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името ти, благодариме ти, слава тебе. Молиме те, Господи, за тази нужда, която беше представена тука, от тази сестра, тя си отиде за нейния дом, да се молиме. Сестра Имела. За сестра Имела, да се молиме и за дома на тази душа. Господи, цери сестра Имела, премахни болките в краката и в кръста й. Милост и за голямата Нора. Исусе, сине Давидо, смили се за нея. Освободи от този страх, който явно идва
от окултни практики. Тя е забравила, може би, припомни да изповяда греховете си, за да бъде развързана и освободена. Молиме Ти сега за всеки един от нас, мини от глава на глава, от сърце на сърце и отстрани от нас всичко това, което не Ти е угодно. Господи, нека силата на изцелението да протече от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Молиме Те за петя, Господи, изцери коляното й, изцери очите й, изцери петя. Господи, помилвай я, сина Давидов, смили се за здравка и цели укрепи здравето й, слава Тебе. Молиме Те за Тервел, Господи, освободи го, ето той се избоил да гони духове от неква жена и те са го нападнали. Развържи го, освободи го и цери го. Мир дай в дома на брат Иван и стра Мария. Благослови сестра Иванка, Господи, благослови и пази ги от всякакво зло. Благослови брат Христо, промисли за неговите седем области в живота му и опази го от този грех, който му се предлага. Господи, да бяга от злото, дай му мъдрост да вижда злото отдалече и да се отклонява от него. Милост за дома му и семейството му. Молиме Те за Стайко и цери и промисли, Господи, да се оправят зъбите му, за да може да се храни. Милост, Господи, за Панталей, изцери го от дископатията. Милост за Петър, изцери го от мултиплената склероза. Мощен и силен си да го развържеш. Молиме Те и за Панчо, помилвай го, благослови го, употребявай го. Молиме Те, Господи, за тия, които ги нема, за брат Тодор, за тази сестра, която съпруга е сириец, помилвай го, докосни го, дай му да разбере, че има нужда от Спасител, да те приеме, да те прегърне. Ти си готов да го благословиш, благослови дечицата му, благослови всеки един от нас. Мини от глава на глава, докосни ни с Твоя дух и изпълни ни Твоето присъствие. Халилуя, слава да бъде на името Ти. Господи, слава Тебе, помилвай ни, благослови ни. Господи, вразуми нашите управници да се опомнят и тия сега временното правителство да разкрие далаверите на другите, които мислят само да грабят и не си дават сметка, че си осигуряват квартири в ада. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Господи, помилвай уния, които са в чужбина, моля Те и за моята племенница Румяна, за Мишо, за Тодор. Помогни на уния, които живеят в грях, Господи, и не Те познават. Привлечи ги към себе си и научи ги да се опомнят, да се узаконят, за да не раждат деца за проклятие, но да раждат деца за благословение. Вразуми и нашите управници. Господи, помилвай ги, ръководи ги. Опази страната ни и народа ни от природни бедствия. Господи, води българския народ към спасително покаяние и промяна в живота им. Молиме Те, Господи, и за тая конференция на Бени Хин в НДК. Ако това е план на дявола, за да обърква хората, молиме Те да я осуетиш. Мощен си, силен си да осуетиш този план на дявола. Ако това е за благословение на мнозина да познаят истината, да намерят истината, нека бъде според Твоята воля. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Слава да бъде на името Ти, алилуя! Нека да се слави Твоето име, Господи! Поклон на святото Ти име, свята Тройца, един Бог в три лица. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин! Ако иска некои да се помоли... Иска ли некои Библия? Има ли човек, който да нема Библия? Не иска. Мъжът има ли Библия? Има? Няма ли толкова? Това на училище, като няма. Ама то ще отиде. То се замена, да? Да. И ще дойде, пак, да? Това да пак ще дойде. Кога ще дойде?
Ще дойде скоро пак. Е, тогава ще му дадем, ела си. Тогава ще му дадем и друга, така се разбрахме. Така, Вицент, нещо видение, ако има, казвай. Странният жидер, нещо като малка топка, като глобуса, на неговия до глобуса, въртеш, после заприлича на нещо, въртиш, въртиш, все едно, на неговия, идеше много ясно, дали беше някакъв калдорец на Бултава. И веднага след тя ти спомена за Радослав. Това нещо пак продължи да се върти, ама този път приличаше на глобуса. Ето света, ама такова пъдно мрачно на глобуса, нали е такъв сепър, ама това. Света, света го привлича. Ние не можем да избягаме от този свят, обаче може да не бъдем с начина на живот на света. Нали Исус се моли, Отче, не те може да ги вземеш от света, но да ги опазиш от света. Кое е това в света? Богатството, славата, чародейството и така да. Казвай пак. Така. За Йонка. Значи още не беше изказал молитвата, се казва не. Та не се жени за този човек. Та и го казвам. Тя вече. А тя решава. За благовеста, този род не излиза без пост и молитва. Добре. За Петю, войчето на Нора. Значи виждам в увеселителните паркове има едни големи люки. Виждам те са за двама души. Аз такава виждам за двама човека. И се люле. Не, не. Тази само се люле е така, но хората са с гръб. Има двама души, но са с гръб. Това може би е семейството му, което му обърнало гръб. Да, те са отишли там на веселбите и затова са му обърнал никъм. Така. За хора, които искат да си намерят партньори, значи звучи народна музика и се вижда хорок. Еми ще има хора и ръченици. Партньори ли са кузи? Да, партньори е едно, народ е друг. Какво е друго? Партньори е едно, а съпрузи е друг. А съпрузи е друг, да. Хорова в кръв. Си търсят партньори, а не си търсят мъже и жени, тогава какво са? Е, народната музика пак е... Не е чалга, не е рок музика, не е... В народната музика има традиции, даже и сватбите се правят понякога с народна музика. За правителството. Първо за брат Христо. Значи оглежда небето, както е застанал, така и гледа от ляво на дясно и от дясно на ляво. Това ми е по-доброто. За правителството. Пременил се Илия, погледнал се пак Ковтия. Особено тя върнаха стария шеф на митниците по времето на Бойко Борисов. А казаха, че по времето на Бойко Борисов контрабандата е била 40%. Ако е верен? Не знам. Тия работи не може да ги изследваме, защото ще влезем в положението. Бени Хим, значи виждам един бомбардировач, който хвърля бомби от небето. Просто бомби падат. Тия бомби да могат да вести, да не стане така, че някой дето отида там после да идва тук, да вика по-леле, да късък. Добре, да завършим с Отче наш. Прави. Отче святи и праведни, желаеме да ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето,
така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Господ с нас. Амин.